Здравейте, Геймърдвок, с Макюр the Best. Днес при мен няма никой. И да, тук при мен, ако знаете кой е. Направо, не знам, но ще ви прилуше. Той е злобен. И да, тук някой се бях намерил. И той е злобен, дами и господа. И това е Killer Dome Fun. Здравейте. Много як това проси. Пустете го с 2 клипа. Не, пустете го с 2 клипа, аре са, моля ви хора. Да, здравейте от мен, Killer Dome Fun. Аз разбирам повече от това дришло. Разбирате на 9 годинки. А не би там хубав. Вие малко ставам хубаво. Сега си пусна телевизора. Не го пускай! Не го пускай, бе! Оф. И да, трябва да събирам жито като лут. Сега се малко ще пусна зомбитата, както виждате. Ще играя with зомби. Приготвил съм се. Колко има жито? Аре, и сега, както виждате, и сега дам. Бейм си жито. 102. И дай да пусна зомбитата и ще си направя хлебчета. Хлебчета, бато. Хлебчета, бато. На хлебчета. И стига толкова, аз тези градини си ги поддържам. Имаш още. Не ми интересува, знам. Я го вижте плати. Баба ми иска. Може колко ме интересува. И аз взех 3 емералд от тези мангали. Нека влезнала. И аз тук трябва да светим, бе. Бе да ме удари гръм, бе, господи. Направи си лампичка. От какво? От такова златно и сложи една бутонче, тук да свети. 4. Аба, бе. Аз имам лампичка в един мой свят. И да ви е харесал, дано да са ви харесали моите клипове. Страшно. Там да намерите една история. Извинете. И така, сега, че си пусна зомбитата. Опа. На кой ще играеш? На изи. Аре, играе на хард. Да, на хард играй ти, бе. И така, сега ще трябва да си направя хлебчета. Ей, ги е зомбитата. Мама ти него, що беше по вратата. Не, какво е? Те могат ли да ябат седени? Ти любят. Спаси ги! Спаси ги! Е, само че хванал. Много добър приятел. Е, къде секси! Аре, мангали. Мангали гъд. Трябва да внимавам с крипари. Какво страна е мангал? Убиха ли то? Приятел? Моби, бе! Бе там. Моби! Сери, бе, нали, това е мой уърнат, не е твой. Ачка, ще мога да ги избием тук всичките ми. Ама печени са, бе! И така. И да. Извинете. Много мъга. Нещо днеска много се ми дава. Бегай, бе, Галип. Бегай, бе. Галип? Бегай.
И да си направя такива айрон кирки. Топ айрон кирки. И си правя айрон кирки, да. Направи си първо една броня. И така. Както виждате, ще направя цялото на хлеб, защото това не ми трябва, това не ми трябва. О, всъщност ми трябва. И така, да, вие виждате сами, дано ви харесала моята поредица на синглплеери. Как съм некоординиран да ви? Паста. Лемони паста. И да, сега ще си... Стаки торо, че омага. И отивам... Да. Омага, бе! То сега че ми затваря вратата. Къде си ти, бе? Два са. Знам, че ми влезе до къщата. Дева. Мангалите, дева. Не ги пи. Ма цъгани са. Те са ромчи. Опа. Те са ромчи. Майна ти ме дава. Хиляди години става. Така. И да. И са. Да си видите. Колко стъпи си излезнат? Виждате 40. Колко? 44. Колко? А, така. $52 стъпи, което е супер мега гига радващо за мене. И да, това ще е така едно. Оп, имаме. А не остава. Бете, мангали! И така. Не бе. Какво бе? Извинете, малко съм болен. Да, много си болен. Ама няма да, аз причагали съм така. Да, що? Виж? Що? Що? И да, мен малко не лагвам, а в клипа се надявам да не лагвам, което ако не лагвам съм много благодарен на Господ. Да. А вие леко ви спали по скайпа! Те си да щупа тази кирка, ще ви взема място в този инвентар. И така, да. И какво да кажа, няма какво се каже, сещате се. Здравейте. What the fucking goodness is this? Нали аз не копая там, какво ме бърка. И да, вилиджери. Те какво търсят там въобще? Гъде. А пичаги ви, като те сте тука, едно сте пекани, ама.
И така. Оф, бе! Ти с нами! Да. Мангал, Макс от тук, Макс от тук. Чил! Чил! О, дома има майката вече. Майката мангал. И така. Мързи, последен, yes. И да. Спрят тъпамина. И да, не знам, този клип ще бъде качен 100%. Аре бе, писна ми. Знаете колко им представляте? Мани, просто че ми... Още... Алкол! Който добър знак и е доста. Желанието ми е да намеря диаманти и си направя enchanting table. Така си енчантвам неща. Което е хубаво, защото кол е полезен. И така, за да си направя лайна неща, с тех си купам. Както виждате, са едно неща, само че добре си направя айрон лопата. Лопата. Не бе, всичко се объркава, сеща се. И така. Продължавам да копам. Не мога. И така. Баскетболен кой. И чум прилепи. Ох, лаго. Казах ви. И така, да. И... Извинете. Тихо бе! Това е брат ми, който на 9 години се легави като 2 годишно. И така. Вилиджърите ми. Понякога ги пипне си му работа в мене.
лагваме, както виждате. Къде тропаш, бе, приятелю? Шиван. Аре, бе! Четири зомбита. И така, да хапна малко по-им. Хлеб ще по... Артечера. Бе, да, той ще се стрели. Какво правиш, бе? Те чупат вратата, бе. Приятел! Вилиджера ми го остави! Дали теб си убих вилиджера, педерас мършък. Теб заразил ли те, бе, бастун? Виж какво правят тези зомбитата. Хващат тези селятите и ги правят такива. Зомбита. Да отива майка да дори на броня. И да, започва да гроя, с което е яко. Откъде съм тръгнал толкова сърца, бе? Лагва един фрейм. Два. Един. И да, мисля, това беше за този епизод. Очаквайте епизод номер 2, оцеляване село на този World. И така, и да, това беше от мен за този епизод, надявам се да хареса и да виждам.